Скъпа, това не е на добре. Познани се любдумват, пък се сръгуват. Ами кошмарите познат из цяла Самоландия. Но какво можем да направим? Можем само да се надяваме, че кошмарите ще престанат да идват. Но те не преставаха, а продължаваха да идват. Добро утро, дъще. Как спа, дъще? Зле. Краля и кралицата вече не спряха, колкото подобава на истинските крави, които са на Самоландия. Също така те ставаха все по-тъжни. Скъпа, това не е много добре. Но какво можем да направим? Заповядам да се извикат най-добрите лекари, професори, знахари в цяла Самоландия. Добър ден, принцесо. Добър ден. Аз съм доктор Файнщайн Аладокичо. Сега ще ви впъкна една инжекция, с която кошмарите вече никога няма да идват. О, мен ме е страх от инжекции. Явиш ли една многоцветна паперовка и там? Къде? Бъц! Ау! Готово! Кошмарите вече няма да идват. Лекарите не можаха да помогнат. Здравей, принцесо! Здравей! Аз съм професор Магиос. Днес ще ти направя една магия, с която да се надяваме, кошмарите повече няма да те нападат. Люби, ако може. Антикабум, тикабум, тикабум, пум! Сега да се надяваме, кошмарите повече няма да те нападат. Но и професора не помогна. Здравейте! Аз съм Захар. Сега ще ви дам един сироп. Здравейте. Докато вие видите, аз ще ви кажа какво има. Има малко плюнка от човек, косъм от куче и малко повод. Ужас! Дано сте ги изпили. Да. Сега трябва да кошмарите да не викат. Да, но изнахарите не помогнали. Добро утро, дъще. Как спа, дъще? Зле. Скъпа, това не е много добре. Но какво можем да направим? Ето какво! Аз сама ще тръгна по света да търся лек. Чао, мамо! Чао, мамо! Чао, татко! Чао! Принцесата беше непреклонна. Тя грабна два сандвича от кухнята и тръгна по света да търси лек срещу кошмарите. Вървя и пита, но никой не знаеше как се прогонват кошмарите. Докато не достигнала до кутиката ръка. Където Кой се осмелява? Ама аз просто искам да мина. Просто искала да мине. Че толкова всеки просто иска да мине. Не знам на какво ще заприлича. Ама я чакай малко. Че аз не съм всеки. Че той и аз не съм. Аз съм съдитият трол, пазителят на този мост и не давам на никой да премине. На никой. На никой.
Освен ако не отговори на моите 3 въпроса. Но това не се е случило 1578 години. По-добре се откажи. Но аз нямам друг избор. Ще опитам! Но ако не отговориш правилно, ще паднеш в бурните води на сърдитата река. Не ме е страх. Тогава се приготви за първия ми въпрос и го чуй. Че аз съм си готова. Как се казваш? Сънжанка. О, правилен отговор. Това не е нищо. Трябва да отговори на 3 въпроса. Откъде идваш? От Сънландия. О, правилен отговор. Защо искаш да преминеш моста на сърдитата река? Защото търся лек срещу кошмарите, които тормозят моята страна. О, правилен отговор. Ура! Чакай малко. Сега аз имам въпрос към теб. Как да прогоня кошмарите? Аз не знам. Заповядвам ви да престанете! Която си ти? Аз съм Сънжан, принцесата на Сънландия. Тръгнала съм по света да търся лек срещу кошмарите. Ще ми помогнете ли? Моля ви! Ние не сънуваме и не знаем кои са кошмарите. Така че не можем да ти помогнем. Но не се отчаяй. Не умирай. Ще стигнеш Роговата планина. Ще изпечиш и ще говориш с Морла. Прав хара. Тя знае всичко. Но как така знае всичко? Тя е най-старото съществува на тази земя. Някой каза, че... На колко години е? Някой казва, че е била тук още от преди начало. Други казват, че е тук още от преди не е имало нищо. Но как така? Нали тогава е имало само нищо, а пък тя е нещо? Няма значение. Важното е, че знаеш всичко. Значи знае как се смята уравнение с 3 неизвестни? Да. И знае защо небето е синьо? Да. И знае как се правят палачинки? Да. И знае как се прогонват кошмари? Да. Ура! Значи Сънландия ще бъде спасена! Ако не ще да ми помогнете. Какво? Хайде, тръгвай. О, да. Беше краднала по мора, но не смееше да си почине. Вървя дни и нощи, без да спри. Докато накрая стигна Роговата планина.
аз. Какво правиш тук, малката? Малката? Аз съм Снежанка, принцесата на Самоландия. Я гледай, старо, принцеса. Отдавна не бяхме виждали принцеси по тези земи. Много давно. Нали все едно, нали старо? Вижте какво, аз съм тук по много важен въпрос. Великаните казаха, че знаете всичко. А щом знаете всичко, вие трябвало да можете да ми помогнете с кошмарите, които тормозят страната ми. Да, но и все едно, нали става? Ама как така ви е все едно? Утре ще плъзнат из цяла Самоландия. Могат да нападнат и вас. Ние нямаме нищо против, нали старо? Ама как така? Виж какво, малката. Ние сме стари, твърде стари. Живели сме много, видели сме много. И всичко ни е безразлично. Всичко се повтаря. Деня и нощта, лятото и зимата, светът е пух и безсмислен. Който знае колкото нас, за него вече нищо не е важно и светът се върти в кръг. Изпълнение намира и си върви. Щом знаете толкова много, значи можете да ми помогнете, нали така? Ха-ха-ха! И това можем, нали старо? Можем, но не ми се иска. Да ви казвам ли старо? Да. Има решение на твоя проблем, но е малко проблемно. Само кажете! Не ни прекъсвай, малката! Мразим да ни прекъсват! Единствено може да ти помогне кошмаролята. Добре, кой е той? Как изглежда? Там е работата. Никой не знае как изглежда. Когато градовете са създавали съществата, до него се сетили на мална края. За това са го направили останалите части. Добре, къде живее? Къде да го намеря? Никъде. И навсякъде. Той е там, където го поканят на обяд. О, това мислене не ми повярва. Нали става? Почакай, поне кажи в коя посока да тръгна. Прастарата морва се бе уморила. Старата мора се бе уморила и се бе прибрала в челюпката си за кратка дрямка от 1000 години. Снежанка също беше уморена. Беше капнала от морът, но не щеше да се почине. Защото щеше да се спи. Умирам от глад! Умирам от глад! Кой ще ме покани? Кой ще ме покани? Ако в скорошно време не изям нещо, ще трябва да се самоизяждам! Моля те, не ме изяждай! Имам един останал сандвич, ще ти го дам! Да те изяждам? Сандвич? Аз не се храня с такива неща. Ти май не си тукашна. Не, аз съм Снежанка, принцеса на Самоландия и съм тръгнала по света да търся лек срещу кошмарите. Благодаря ти! Ура! Аз съм канена на обяд! Аз съм канена на обяд! Много ти благодаря! Какво ти става? О, извинявай, аз не ти се представих. Кошмароядът на твоите услуги. Кошмароядът? Точно така. Аз се храня само с кошмари. Колкото по-вкусни и по-мрачни са, толкова по-вкусни са само за мене. Но за да ги хапна, трябва някой да ме покани. Разбираш ли? О, разбирам! Ама заповядайте при нас на обяд! О, не. Но аз
нас живее толкова далеч. Чак двореца на сънищата. За мен това не е от значение. Сега хвани ръката ми и почти да пишеш Кошмарояд, Кошмарояд. Какво е това? Заклинание. Докато всички спят сега в Самоландия и сънуват това, ще изрича това на глас. Кошмарояд, Кошмарояд, аз те каня на обяд. Градва е роговото нощче за обяд и виличката от стъкло широко отвори с уста с добро. Кошмарите на детето са много вкусни, ето, но добри сънища са мои, от тях се откажи без бой. Кошмарояд, Кошмарояд, аз те каня на обяд. Какво става? Работи! Извинете, но ми е странно. Как така се храните с кошмари? Хубавите сънища не са ли по-вкусни? Извинете, че ме прекъсвам, но ми е много странно. Съвсем не е странно. Например, таралежите. Те се хранят само с змии и охлюби. Аз съм нещо като кошмар съм таралеж. От този ден нататък От този ден нататък Снежанка въздигна хубавият си сън. Крал и кралицата също. И всички в Самандия също.